Здравейте, аз съм Христо Костадинов и днес ще ви разказвам за тютюнопушенето. Какво всъщност е то, защо да го спрем и как да го спрем? Какво всъщност е тютюнопушенето? Тютюнопушенето е вдишване на дим от тлеещи тютюневи листа, чрез което се приема никотин. Продуктите, произведени от изсушени тютюневи листа, са разнообразни и биват пури, цигари, емфие, тютюн за лупа, тютюн за дъвчене и други. Какво става като пушиш? Какво става като запушиш цигара? Една цигара има 7000 различни химикала. Тези химикали са пуснати из тялото във формата на малки частици и газ. След това газът от цигарата минава през филтъра на цигарата. Филтъра хваща частици от изгорения тютюн, но някои частици не успяват да бъдат хванати. След филтъра този газ заедно с частиците от изгорения тютюн, които не са хванати от филтъра, влизат в устната кухина. Тези частици замърсяват зъбите, вътрешната част на устната кухина и също гласовите струни. Гласовите струни стават замърсени от това и поради тази причина пушачите често кашлят. След като вредните частици са минали през горния път, те стигат до белите дробове. Веществата се движат и движат, докато не стигнат до алвеолите. Тук обикновено се обменя кислорода за въглеродния диоксид. След като този кислород е взет, той се използва за гориво на тялото. Въглеродният оксид е отровен газ, който се намира в дима на цигарата. Въглеродният оксид е побойник и като трябва тялото да обмени кислород за въглероден диоксид, вместо това въглеродният оксид се намесва и маха кислорода. След това вместо кислород да попадне в кръвта, вместо него влиза отровния газ. Освен че пушенето може да направи проблеми в белите дробове, то също може да направи проблеми на други места. Влияние върху кожата. Суха кожа, бръчки и сивка в оттенък на кожата. Това са част от вредните въздействия на тютюна върху кожата на лицето. Засяга както активните, така и пасивните пушачи. Тютюнът оказва негативно влияние и на здравето на очите. Той обикновено предизвиква раздразнения, отделяне на сълзи и бързо остаряване на лещата. Влиянието му върху зъбите. Отцветява ги в жълто и ускорява развитието на кариеса и процеса на растение и унищожаване на зъбите. При пушачите рискът от падане на зъбите е около 150% по-голям, отколкото на непушачите. Влиянието му върху живота. По данни от изследвания, тютюнопушенето съкращава живота средно с 7 години. То предизвиква преждевременно стареене на кръвоносните съдове, което започва от самото начало на тютюнопушенето. В случай, че това е младежка възраст, значи от тогава. Мозъкът ни харесва никотина от тази цигара и оттам стигаме до пристрастяване. Затова е добре въобще да не почваме да пушим. Освен че тютюнопушенето е вредно, то също е и скъпо. В Австралия един среден пушач пуши по 93 цигари всяка седмица, което се явява 4886 цигари годишно, което струва около 4 айфона. Отказване на цигарите. Това колко е лесно спиране на цигарите също зависи и от колко време сте пушачи. Например, ако си пушач от 30 години, ще бъде много по-трудно да спреш цигарите, отколкото ако си пушач от 2 месеца. Затова е най-добре пушенето да се спре възможно най-бързо. Отказване на цигарите не е лесно, но когато откриете драстични подобрения във вашето здраве и вашия живот, ще успеете да намерите още една причина, заради която си заслужава да направите стъпка към отказ по възможно най-бързия начин. Ако си от онези деца, които пушат и се мислят за готини, всъщност ти точно обратното. Моля те, помисли за живота си и спри цигарите възможно най-бързо. Не печелиш нищо от тях, а само ти вредят. Аз съм Христо Костадинов и това беше моят проект. Надявам се да ви е харесал и много ви благодаря за вашето внимание.